Bizde de Rus'un olduğundan durulasın. Dobre. Ben de aslında yemek değiştim. 15 kilograma. Bol 20 kilograma. И скова. 200 грамма. Скова 200 грамма. Другата страна получението също. 15, лук 20. Малко така може да стигне. Оставя на позиция, добре. Готов ли си, добре? Искам да стабилен. 3, 2, 1, старт! Ногам се типа да се съща, не? После, после. Ужасно, правда. Да, да. 2, давай! 3. Дишай, не бързай! 4. Добре. 5. Пускай направо отгоре. А. Кривичи и чакай. Спотък. По-близо до штангата, че много се разкарваш. 4. По-близо до штангата, ей. Не мога да хвана в кадър. 5. Добре. 6. Добре. Ай сега ти ще хващи, да. Два крака. Винаги. Ти ще хващаш, а така, втория. Всичко е точно. Дишай! Две. Три. Четири. Пет. Пускай направо отгоре сега. Ай ти ще имя тебър пинио. По-близо останката, ей! Две. Три, добре. Четири. Пет. Шест, туда. Скачай, прескачай. Добре. Добре. А сега ти ще почвай пак. Има много време. Правиш трети, заключваме. Искам да стабилен. Две. Три. Дишай. Четвърто. Пето. Ай, дай пето. Дай, дай, дай. Фърляй да свършва. Фърляй отгоре сега, браво. Фърляй. Той избяга от нас. Едно. Две, добре. Давай! Три. Четири. Пет. Шесто. Прискачай штангата. Три кръга за 3 минути. Имаш още 4. Дишай. Дишай, като готов му дай. Давай да затворим кръга. Айде! Браво! Едно. Две. Три. Четири. Добре се движиш. И пето. Дай, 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 дай. Дай! Дай да пробваш. Айде! Да. Опа! Фърля отгоре. Браво. Ти ще ги мятай. Две. На 4 ми исках се отказвам. Нормално. Два крака. Три, и аз се отказвам. Да. Допричалим, причалим. Четири. Пето. Давай. И шесто, давай. Дишай.
Скачеш двата крака! Ай, почваш петия крак, скоравей са малко. Имаш 2 минути и половина, скоравей са. Почваш петия, искам 2-3 крака да веда. Експлозивна вода и продължаваме. Искам да стабилен. Дай, ма! Има 2 минути и половина време, бол. Кой почваш? Петия, почва петия. 2. 3. 4. 5. Давай, давай, давай! Давай! Опа! Фърне отгоре! Ай, сега ти ще почвай! Ай да приключва, давай! Го ще става за коментатора! 2. Да, добре. Имаш още време за спокойно темпо без бързания. 3. Контролирай си дишането. Давай! 4. 5. Няма, трябва да купя нови. Всичко са ми взели. Давай! Взимат ми. 6. Много гад. Ай, давай! Сега трябва да колко шкафчета има да взема. А сега ти се шемяташ. Е, от тук вече почва. Дай му! Няма! Има дай! Малко, грута е малко, ма давай на паница. Почваш ще... Давай! Бро! Едно! Ще почуваш после, давай! Давай, не изпираш, чуй ми гласа. Давай! Две, давай! Бутай! Тише! Ай така, дишай, дай пак! Давай! Ай това, давай, тройка, давай! Няма спираш! Тише! Добре! Още две са, давай! Вършай с кръга, давай! Още две са, давай! Давай! Едно! Иди! Фърне, давай! Още едно, давай! Съдхой, дай последно е, давай! Дай, да! Тигай! Дай! Фърне! Ай, чест бърста, давай, не спира, давай! Давай, не спира! Едно, двата крака, давай! Две, давай, атка, това е финал, давай! Три, дай, не, ще чуеш после, давай, двата крака! Давай, не спирай, в играта си, давай, 4! Скачай, още 5, давай! Едно, да, скачай! Последното е, давай! Давай, скачай! Шестия, фактай, не! Ей! Добре, дишай! 5 секунди има, дишай! Оп! Край, дишай! Се разсилвам от нас! Yeah! I don't see that.